Венецът на живота. Блажен е онзи човек, който претърпи изкушение, защото като премине изпитът, ще приеме венецът на живота, който обещава Господ на онези, които го любят. Беседа, държана пред сестрите на 17 февруари 1917 година. Малко ще ви бъде чудно как може Господ да изпитва. Т.е. то е чудно за онези, които не се преживявали мъчноти в живота, не знаят закона на страданието. Не се иска външни понятия за живота, че, например, една хубава жена може да е красива, хубава, млада, бяла, червена, но тя ще я изгуби и ще остане с онова външното. Питали къде е останала тази външна хубост, красота, знание и прочие. Първоначалната хубост ще се изгуби. Ако човек има здраве, но после го изгуби, къде може да го намери? Ще го задържи 10, 15, 20, 50, 60, 100 години и пак ще го изгуби. В началото той расте и учи, а после почва да се изгубва, да се забравя, докато всичко изчезне. Значи здраве, знание, богатство, всичко ще мине. Вашето богатство от приятели на приятели ще премине и ще изчезне. Къща, ако имате, и нея ще задигнат. И други блага, каквото имате, и него ще задигнат. Да бъдете богати, но как? Учени, но как? Както аз ви проповядвам. Здраве, духовна чистота, красота на душата, учен, но в Бога. Да имате всичките добродетели във вашата душа и от това да станете богати, учени, красиви и да учите хората в добро учение да им проповядвате мир, а пък и във вас самите да има мир, любов, правда, мъдрост и истина. Сега Яков е претърпял изкушение и казва: блажен е онзи човек, който претърпи изкушение, защото като претърпи, ще приеме венеца на живота. То е, че вашия кораб, когато го пуснете да пътува, той ще се бори всред вълните на живота. Та ако не е здрав, той ще се изпълни с вода и ще потъне. А ако е здрав, ще се бори всред вълните, макар и да са силни, но корабът, щом е здрав, ще отстои на тези бури. Сега вашият кораб, в който вие пътувате, не е здрав, защото щом ви срещнат някои бури, изкушения, неприятности, увиснете надолу. Отиде си, казвате, корабът. Потъна. Защо рекох потъна? Защото бяха тежки думите на онзи неприятел. Трябва да си направите кора в кораб. Когато ученикът учи и е постоянен, той ще има знание. Той трябва да изучава всичко, да се изучи добре. Вие, когато се учите, искате да получите външни венци и животът ви все един и същ се повтаря и вас ви омръзва. В какво ви се състои вашият живот и защо ви омръзва? Сутрин ставате, хващате се за закуска, свършите закуската, хайде обяд. Свършите обяда, хайде вечеря, хайде креват, печки, лампи и хайде пак на сутринта същото. И това е едно колело, което всеки ден се повтаря едно и също нещо. Както някой кон е впрегнат на някое колело да върти, да вади вода за някоя градина, за да я полива. И той върти, вади вода 2, 3, 5, 10 години и най-после му ударят кожата и ще го заровят и ще го хвърлят на някъде. Това е спечелил той през тези години на живота си, въртял е това колело всеки ден на градинаря и най-после градинарят го захвърля. Вие най-първо трябва да угаждате на Бога. Не ви говоря за онзи Бог, за който говорят учените, че е в пространството. Аз ви говоря за онзи, живия Бог, който е навсякъде и във вас, който иска вашето добро, благо. Ако мислите, че светът ще ви направи щастливи, лъжете се. Той ще ви впрегне на колелото да му носите вода и след като му свършите работата и заболеете, той ще ви ударе кожата. При този лош господар, лош син, лош баща, лош учител, в каквито условия се намирате сега, вие трябва да разрешите трудните задачи. Деца. Защо ви са децата? Знаете ли защо сте родили тези деца? Да ги възпитавате както трябва. А вие как ги възпитавате? Майката на дъщерята почва да я възпитава. Ти ще трябва да се държиш гордо, защото ти си дъщеря на еди кой си. Знаеш ли, че ти притежаваш наследство, имаш образование, владееш пияно, пък си хубавичка, ти много по-горе седиш от нея. Затова дръж се на положението. И бащата дава морал на сина. Ти, синко, знаеш ли, че аз не съм като оня и еди кой си? Ти имаш да наследиш имане добро, а пък той ти е един простак и ти трябва да се държиш на положението, да се не унижаваш, но да се държиш на цена. И бащата надъха сина с гордост, с подутост, да бъде жесток към слабите,
а майката дъщеря си с гордост и кокетство, и всичката тази поквара става от самите родители. Те дават зародиша на злите семена, гордост, съмнение и всяко зло. И казва Давид в своя псалом: отчуждиха се още от матката на майка си и забравиха Твоя закон, Господи. Момите сега се гордеят с външната красота, която сега я притежават, с външни приправки. Приличат на една мома, която се сгодила за един младеж, момък, и годеникът й отишъл с един момък, свой приятел, да я изпита. Като ги поздравила за добре дошли, взела таблата, за да ги черпи, но той рекал: чакай да я препъна, за да видя ще ли се разгневи. И дал си кракът, та я препънал, и тя паднала, и таблата се разпръснала. Но тя веднага станала без да каже дума и се разгневи и си отишла долу. И момъкът рекал: бре, колко добра мома, че не се разгневи, и колко умна, не се разсърди и нито нервира, колко може да понася такива случки. И много му се харесала и се оженва за нея. Като се оженили, тя почнала да вика, да се кара от най-малките неща, и той изпомнил за този случай, колко е била добра като мома и как тогава претърпяла този случай. А тя казала: а да беше дошъл, да видиш колко пострада масата, като я хванах с зъбите, че щупих я от яд. Че сега и вие сте много добри отвън, но ако влезе някой във вашата изба, ще струшите костите му. И съвременните християни мязат на тази мома. Много са добри отвън, прощават, но вътре в избата да ги видите какво правят. И всички вие всеки ден се чешите с приказки недобри. Защо станало това и онова и казвате: няма смисъл в този живот, в този свят. Рекох: не сте изпитали учението, което ви проповядвам. Хората, кога правят изпит на Господа, и постоянно го дразнят, но той се държи много добре с тях. Но ще кажете: той може да се държи, той е силен. Да може, защото разбира с какво може да ви цери, като онази дъщеря ленива, която не похващала нищо, а само: дай, мамо, това, дай онова. И най-после от леността се разболяла и легнала, и накарва майка си да вика лекар, и майка, и повиква лекаря. И той дошъл и разбрал, що е болна, и дал и наставление да прави разходки и гимнастика из стаята. А тя е мързяло това да стори, и като стояла на кревата, та позавъртвала двата си палеца да ги подвижи по-малко. Като дошъл докторът, видял, че тя е в същото положение, и я пита направила ли е гимнастиката, и тя му казала, че я направила. Той я попитал как я правила, и тя му показала с палеца, и той разбрал работата, че отмързала е болна, и казал: ако не стане да направи това, що и казва, няма да оздравее. И християните така се подвизават с двата пръста. Господ не ще такова подвизаване, и нека гимнастика жива на ръцете и краката. Да се раздвижите, да сторите. Иска Господ добродетели, добри дела, да се раздвижите добре, за да оздравеете. Защо сте болни? Защото сте лениви. Схванати сте в краката, в сърцето, в ума, в очите, в устата, а само знаете да искате от Господа. Дай ми, Господи, това и онова. Искате Господ да ви слугува. Да, но вашите ръце, крака ще се схванат. Защо ви болят нозете? Нямате добродетел. Защо ви болят ръцете? Правдата ви липсва. Те ви са дадени да ги движите в добро дело. Не работите добро, ще страдате. Защо ви болят ушите? Липсва ви мъдростта. Защо ви болят очите? Нямате виделина. Ако устата ви боли, нямате любов. Зъбите също. Главата нарушили сте истината. Няма я във вас. С тях трябва да вършите добро за Господа, а вие вършите противното. Когато Господ им дава здраве, те ги мързи да си прислужват, щом запрат да правят добро, разболяват се и викате доктора. И докторът им дава гимнастика. Една майка, когато я мързи да струва добро за Господа, Господ ще й даде една мързелива дъщеря, за да й шета и да й заповядва. Когато една мома е ленива за Господа, Господ й дава един мъж да му стои диван по-насреща и да му угодява във всичко. Когато Господ види мързела в бащата, че не струва добро, то той му дава един разсипник син, за да му разпилява парите по карти и блудства. Така Господ разбира от болните, мързеливи и ги цери с гимнастика. Мъжът не може да се подвизава с жената, не могат да се търпят, не трябва хората да се измъчват, но да живеят колективно и да си помагат. Ако вие работите задружно,
ще помогнете на много хора, ще ги избавите от много беди. Също става и с духовния свят. Трябва да си помагате един друг. Ако ти помагаш на близкия си, то по-добре ще вървиш по пътя. Трябва личността да се премахне, а колективността да живее с вяра. В старо време как са живели хората задружно? Когато някой има нива за женене, викат меджиятри и като идат на нивата, поженват я. Също и с гроздобер. Също и с царевицата. Съберат седянка и отрушат царевицата. За каквато и да е работа ще се съберат и ще я свършат. И вие така правете. Има някой някаква беда, съберете се 2-3 и си помагайте и ще ви помогне Господ. Ако не може 2-3, съберете се 4-5 и така ще се облегчите, без разлика кой е. Живейте в едно всички. И сега Яков казва: блажен е, който претърпи изкушение до край, той ще спасен да бъде и ще получи венеца на живота. И искайте венеца на безсмъртието, а не венеца на суетност, в което няма страдание, няма изкушение, няма болест, но живот пълен с добрини. Този живот е едно растение и като почне да расте, този живот се изменя. Изменя се почвата. При всяко растение различна почва. Вие не сте еднакви инструменти, не сте еднакви струни, но ще се нагласите така, че да можете да работите в едно, да излиза една прекрасна хармония. И като почвате да свирите, който ви чуе, да му е приятно, и като почнете да свирите, ще научите този закон, ще се нагласяват вашите сърца, вашите умове, вашата воля и ще свирите отлично. Във вас, когато небето говори, не можете да го приемете. Защо? Защото уста като имате, приемате добра храна и добра се дава, а гнилата се изхвърля и не е за хора. Какво става с вас? Казва Господ: вие сте турили във вашия ум лоши мисли, лоши желания в сърцата си и лоши думи излизат от устата ви. Ще се спират устата ви от лоши думи. Ако вие вземете помия и попръскате брата си, какво ще стане? Добро ли е това? Ще ви похвали ли вашата майка? Това не е християнство. Да опръскаш твоя брат не е добро нещо. Ама ще кажеш: не го искам. Ама ще кажете: човек може да съди. И аз казвам: иди, примири се с брата си. Иди при него и кажи му: братко, извини ме. Ако не те извини, иди втори път с някого и му кажи: сестро, извини ме. Ако не иска, пак иди с църквата и ако пак не ще, нека ти бъде като езичник и митар. Иди и му кажи истината, и ако е сбъркал, и го оправи. Ако е раната му гангренясала, иди, покажи му и го изцели. Ако е болен, кажи му как да се излекува. Аз виждам, че светът е болен. Болни жени викат, сърдят се на мъжа и искат да се разведат. Болни мъже търсят разни удоволствия, несъвместими с Божия закон, искат неща невъзможни и оставят жените си. Виждам болни умове, болни сърца, болни души. Разбира се как ще живеят. Аз един път пътувах с трен, видях един господин наметнат с пелерина. Един господин върви свободно и маха ръце, без да иска да стори някому зло и си тънаника. Изведнъж онзи господин с пелерината извика: сляп ли си, че се блъскаш в мен? Не виждаш ли, че ръката ме боли? И действително, дясната му ръка беше превързана. Боляла го и този господин не е знаел, че е болна ръката му, но този продължава да си вика. Вика бащата, защото ръката му е болна. Вие трябва да ходите 15 см далеч от всеки човек, защото има болни хора, а вие не спазвате това. Жената трябва да бъде близо до мъжа и не го оставя да иде от нея, и него му омръзва това и почва да ходи в кръчма и да пие, защото боли го душата. И понеже не сте 15 см далеч от него и постоянно искате да търкате болната му душа, и той почва да бяга от вас. Казва се в писанието, че Бог направил жената от ребро. А знаете ли, що е ребро? Буквата R означава работа, да донесе благото в света, а тя после размирила света и Господ я наказва. Значи Бог е направил жената от реброто на мъжа, ребро от мъдростта, да бъде разумна, да свърже света, да им придаде една сладост, да намират утеха в нея, а сега жената ражда неразумни деца. Отрастете ги и те почнат да хулят баща си и бащата казва, че синът е лош, не мяза на мен. Или е пияница, или е крадлив. От глупави родители, глупави деца, от неразумна майка, вагабонтин син, това е закон. Ако син ви умре, то е за това, защото не сте чисти, защото сте омърсени. Омърсили сте,
Божия закон, и вие плащате за това. Днес говоря една истина и ако ме послушате, добре ще сторите, а ако ли не послушате, ще видите, ще си научите урока. Най-накрая ще ви накара господарят да му посипе вода с колелото и като си научите урока ще ви ударе. Аз не бих желал това. Затова Бог се обръща към своите дъщери. Който е в страдание, той е в котела. Сега сте добри, защото човек като ври в котела, той е добър. Която душа е била в големи страдания, тя се почиства. В синца сте страдали, а чистота е необходима за щастие на живота. Като сте чисти, на добре върви. Ставате сутрин, всичко наопаки ви върви. Защо? Защото няма чистота. Сега вземете пример от тази мома. Дава човек здраве на човека и той го мързи да работи. Бог му дава страдание. Като не иска страдание, дава му се мъка. Като приеме мъка, научи се на страдания и като се примири с страданията, тогава Бог казва: той се научи да страда, отнемете ги и дайте му да работи. Сега вие, като сте на работа, какво работите за Господа? Или ще кажете: Господ е добър. Той е добър Господ, но той ще ви пише бележки. Имате 2, 3, 4, 5, 6, 10, на всичко положителни бележки. За лицемерие 6, за лъжа 5, за гняв 7, за невъздържание 5,5. Без изпитания не може да минете. И този живот, като върви така, вашите бележки ще бъдат слаби. Аз искам да изучите тази задача, да се саморазвиете. Трябва да се молите, да турите този въпрос: за какво трябва да се моля? Да имам търпение. И като продължавате да се молите, то отива в прогрес напред. Детето си науми нещо и иде и иска от майка си ябълки. То си турило в програма ябълки, орехи и други работи и иде и се помоли. Майка му даде ябълки, то поиска и орехи. Даде му орехи, то поиска сладко. Но майка му каже: не бива всичко, чедо, в едно, утре пак друго. И то си знае обещаното, че утре пак ще получи. И вие трябва да си имате подобна мисъл и като си наумите нещо, идете и искайте, и той ще ви даде всички ваши необходимости. Да бъдете добри. Добър да си, то не значи да си като овца. Господ не иска овца, а иска добри и разумни хора. Добрите хора са ония, които не се вкисват. Вкисваш ли се, не си добър. Вие трябва да имате добра почва, да очистите ония неща, които вкисват човека. Вашата почва е гнила, затова казва Господ, че семето, което паднало в тръните, заглушило се и не израснало. Друго паднало на камък и слънцето го напекло и той изсъхнало, защото в камъка не може да хване корен и затова не е порасло. Не, че се лъжете. Сега, ако не си създадете почва, никога няма да я създадете. Отлагане няма. Добре е да не я отлагате. Една добра мисъл ще привлече всички добри мисли и ще помогнат да се свърши доброто дело. Вие някога се чувствате охладнели към някого и не ви се иска да идете някъде. Защо става това? Знаете ли защо? Защото там има миризма, воня, затова не ви се отива, почвата им е гнила, заклали са някоя овца и тя се вмирисала. Разбира се, че ще се вмирише. Хвърлете я, хвърлете овцата, изчистете си почвата или къщата и ще се изгуби миризмата. Това е законът на истината. Когато във водата се набират нечистотии, то изолират резервоара, пречистват водата, като я прецеждат, пресекат и после пак пущат водата. Защото тези нечистотии, като са се набрали, ще ги изпиете и ще се разболеете, ако не ги изчистят. И тъй, когато хората направят грях, те го затворят, скрият го и той завони. Не, ти отвори стаята и кажи: заклах овца или говедо, съгреших, ето хвърлих го, плащам го, от когото съм го взел. И така грехът ще се изхвърли и няма да вони. И в нашия живот има бунища. Не е злото, че иде, то нека си иде, но вие трябва да го не приемате, да ставате с него едно и да влизате в греха, като блудния син. Аз не казвам, че около вас няма да обикалят някои гарги или орли, за да ви отцапат гнездото. Те отвън може да го отцапат, но отвътре то трябва да е чисто, да е свято. Вие чистите всеки ден физическата си къща, не ви ли стига един път в годината? Да, и духовно ще се чистите така всеки ден, както и физически. Всеки ден трябва да се чистите. Приятели ще ви идат, да ви не дотягат. Господ не ще такива хора. Някой казва: ама не мога да се превия.
Ще се превиеш. Ако си греда или камък няма да се превиеш, но ако си човек ще се превиеш. А що е превиване? Да гледаш еднакво както за себе си, така и за близките си. Имаш гняв, не отивай никъде, седи си дома. Натоварен си с товар, не отивай никъде да си стовариш товара. Това не е по закона Божий, този живот не е добър. Някой ще ми каже, че и религиозните хора остават товара си. И мъже, и жени, и поети, и писатели, и учители, все се разтоварват едни на други. Затова пророците са ходили в гората, за да си разтоварят товара. Ако една нива не се пожъне, то тя никога сама няма да се пожъне. Тази година ще даде малко, другата година още по-малко и така ще престане да дава нивата жито. По-добре малка нива да имаме пожънена, отколкото голяма непожънена, защото малкото добро, гледано, се умножава. Така е в душата, когато внесе Господ в душата ти плод, ти изнасяш през дупка да храниш мишки. Дупките трябва да се затулват. С игла не се шие, някои закърпват сърцата си, ума си. Това не е добро. Вие трябва да разбирате добре, когато Господ ви даде нещо. Да разбирате добре, когато ви говори. Какво иска Той от вас да го слушате? Какво искате вие от Него за живота ви нужното? В живота най-съществените неща вижте. Ако във вас има раздвояване, не е Божия мисъл, ни желание и като се молите без да ви е необходимо и нужно, дали Господ ще ви послуша? Няма да ви послуша, защото не сте отишли със същия урок, който е бил за днес. Ама Господ ще ни прости. Той ще ви прости, но ученикът трябва да се учи. Учителят има програма наредена: първия час – история, втория – четене, третия – смятане, а петия – музика и шестия – гимнастика. Ама в нас вкъщи друго учат. Ти си стой вкъщи, не идвай в училище. Детето иска все да сучи от майка си, но тя щом види, че има зъби, отбива го. Някое дете иска да му се сдъвче храната. Ще му сдъвква храната 1, 2, 3, 4, 5 години, но да му сдъвква храната до 20 години, това не може. Кокошката и тя, като и пораснат пиленцата, почне да ги поклавнува сами да си търсят храна. И Господ иска да ни научи да се храним сами и да подбираме добра храна. Ето какво иска Господ от нас. Гняв не върши, то е безумие. С правда Божия всякога излиза и пред човеците. Ръцете не са за зло, а са за добро. Не вършите правда, ще ви болят ръцете. Не вършите добродетел, ще ви болят краката. Няма да сте здрави. Любов нямате, ще ви болят устата, зъбите. Нямате истина, ще ви боли главата. Не мислите добри мисли, ще станете глупави. Не сте мъдър, ще ви болят ушите. Понеже не сте в съгласие с Божия закон, винаги ще сте болни, неразположени. И сега ще идете при Господа и ще кажете: Господи, аз искам търпение, дай ми Твоята сила, за да понасям всяко изпитание, което ми иде, да го понасям с готовност, искам смирение. Или имам някой лош навик, когато дойде този лош навик, вие почнете да броите 1, 2, 3, 4 до 30, 40, 50 и докато изброите ще ви мине това лошо настроение. Как ще броите? Ето как. Днес изтърпях малко, не се разгневих толкова, утре 2 пъти се въздържах да не излъжа, друг път 3 пъти се опазих да не одумвам и така. Всеки порок ще се намалява по 1, 2 и 3 и прочие, докато изчезне. Не мога да говоря добро за хората, днес ще си туря в ума, че ще говоря добро. Днес говорих веднъж добро за някого. Утре ще направя добро за някого, друг ден ще го избавя от зло и така доброто ще се увеличава всякога във вас. Една жена, която има 1000 думи добри, ще е една добра жена в държавата, добра майка, ще има добри синове, умни дъщери ще има и ще процъфти тази държава. И аз искам да мислите добро, да вършите добро, да гледате добре. Не се безпокойте. Детето, когато почне да ходи, не се бои, че пада. Вие ще падате, ще се подобрите, но не се бойте, ще се научите. В всинца се явяват силни желания да правите добрини. Апостолът казва, че праведният пада 7 пъти. Ще имате големи спънки в живота, но и ще добиете нова опитност и нов начин на живота.